Как се чувствате? От ден на ден все по-добре. Болки? Да. Чувстваме се. Значи много сме доволни от вашата клиника. По-спокойни сте вече. Добре. Да. Болките намаляха ли? Намаляха, не са тия болки, където беха. Кога са повече при движение? Значи може да и от боцките сега. Обаче, от самите манипулации. Да, където имах болки, нямам. Нормално е да го има това нещо, по време на манипулациите. А така като станете, като се движите, имате ли болки? Не, само при резко движение, тогава тук малко, обаче не е същата болка, където дойдех при вас. Значи съм много по-доволен, откакто бех в това положение, в което съм дошъл, благодарение на вас. Има ли нужда да приложим нещо, някакви обезболяващи? Не. Сметам, че това си е, което процедурите си са... Значи продължаваме, с изначалното лечение, което... Значи много сме доволни от доктор Димитров. Аз искам да му кажа едно много хиляди благодарности и на целия екип. Но най-вече на него. Аз го познавам от 1 година бива. Дали повече? Може да са и 2. Повече, да. Значи моята съпруга беше много зле в програмата и стигаше до операция. Значи където и да сме ходили, при който лекар, тия искаха да оперират моята съпруга. Но операцията не се даваше 100%. Аз благодарение с хора, приятели намерих доктор Димитров. Искам да му благодаря. Хиляди благодарности. То с думи не мога да му го благодаря. Той дигна моята съпруга на крака и сега моята съпруга работи по 8 часа без да спира. А тя дойде в неадекватно положение, което не можеше да мръдне от тук до долу. До отвънка не можеше да ходи. Действително беше в много тежко положение. Благодарение на доктор Димитров, с много благодарности, искам да кажа, вдигна съпругата ми, дано и мене да ме вдигне сега, но вече горе-долу почвам аз да се движа. Нещата ми са перфектни. Това са нашите думи и благодарности много към доктор Димитров и към целия персонал. Да, благодаря за хубавите думи. Да.